Правителството одобри процедури за предоставяне на концесия на два морски плажа – СБА и Акантълъка 2 в община Варна. Предлаганият 15-годишен срок на стопанисване е обоснован от гледна точка на срока за откупуване на инвестициите и визията за дългосрочно развитие на морския плаж. Наемателите ще бъдат определени чрез конкурс, организиран от министъра на регионалното развитие и благоустройството и проведен от комисия, назначена от министър-председателя. Размерът на минималните годишни концесионни плащания са съобразени с одобрената от кабинета в началото на тази година методика. Определени са и съответни гаранции за участие в процедурите и са предложени банкови гаранции за плащания и доброто изпълнение на всички останали задължения по договорите.